вечер, уважаеми зрители! Централната избирателна комисия каза, че по закон имат 5 дена, за да излязат с официална информация за това дали референдума е задължителен за политиците. Това означава петък. И докато те мислят и броят и мислят, и най-вече мислят, сега ще им дам храна за размисъл и на тях, и на вас, уважаеми зрители. Като вълна се разрастват материалите, които ни изпращате за манипулациите и неуредиците по време на гласуването на референдума. Мога само да си представя, а малко по-късно и с очите си ще видите какво е било на предишни избори. Нашата електронна поща е буквално засипана от ваши сигнали, засипана с факти, които показват обективно какво се случва по време на изборния процес. Ние си мислим, че нещата са почтени и можем да имаме доверие на системата, а истината не е такава. Уважаеми зрители, ще бъда искрен, аз се срамувам от това, което се случва. И сега ще ви покажа малка част от нещата, които показват подмяната на вашия глас по време на изборите. Първи пример, вижте как се премахват всичките гласове на избирателите. Вижте как се премахват всички гласове на избиратели. Примерът е от Силистра. Избирателен протокол номер 203 100 146. Район 20 Силистра. Брой на гласоподавателите 892. Брой на гласувалите 440. Недействителни бюлетини и празни пликове 4. Недействителни бюлетини не по образец 436. Извод. Гласували 440, обявени от комисията за невалидни 440. Значи от всички 440 гласували, всички са невалидни. Втори пример. Вижте как изчезват подписи на вече гласували хора. Примерът е отново от Силистра. Избирателен протокол номер 203 100 147. Район 20 Силистра. Брой на гласоподавателите 752. Брой на гласувалите по подписи 5. Само 5 човека. Втора страница на протокола. Невалидни бюлетини 426. Бюлетини без пликове 0. Извод. Значи при само 5 гласували, някакви мистериозни 426 невидими фантома са пуснали 426 бюлетини в пликове. Това са досиетата Хикс. Вие се смеете, но досиетата Хикс, това няма етап. 426 невидими човеченца, най-вероятно с извънземен произход, са взели пред очите на комисията 426 бюлетини, попълнали са ги, пъхнали са ги в плик и са ги поставили в урната. Неразгадаемо дори за моя ум остава как комисията не е видяла свободно летящи пликове, бюлетини и химикалки из избирателната секция. Как е станало това? Трети пример. Как се пречи на хората да гласуват в Англия? Добре, събрахте ли лични карти? Така, 20, но не по-късно 21, когато в 20 местно време изборно помощение има гласуване, председатели и секретари установяват техния брой и самоличност. Показване на закона. Почвайте да вижте защо ми отказвате. Аз сме 20 човека, ето това е сега ваша ще работа. премираме. Това е ваша работа да пишете. Не, няма на мене. На всеки един индивидуално. Трябва да обаждаме с ЦИК да се отпадиш. Да си обжалваш колко искаш. Не, писмен вид го иска. Да, и отиваш Не играйте на развален телефон. Пишете защо ми отказвате да гласувам. Защо всеки човек, ама всеки човек има право да си пусне гласа, нали? Има, нали? Така, значи няма кой да ми забрани на мен да си пусна гласа. Няма Кой не разрешава на граждани на Република България да гласува? Кажете ми. Как ти Айде, бе! Нали трябваше иди до София да ги питаш къде са? Това, което видяхте, е престъпление срещу Конституцията, защото според Конституцията всеки български гражданин има право да гласува. А тук СИК, по заповед на ЦИК,
Не позволява на българите да упражнят конституционното си право на глас. Четвърти пример. Как се пречи на хората да гласуват в Испания този път? Значи намираме се в Барселона, на улица Жирона, номер 20. Часът е 7. Хората чакат и не могат да гласуват, защото нямат тази декларация, която била свършила. Сега някой от тук желаящ отиде да направи фотокопия, за да може желаящите да гласуват. Хората чакат по 4 часа и ще продължат да чакат и искат да чакат и да гласуват и всички ще гласуват и сега ще ходим да правим фотокопия. Това ще го включим във Фейсбук, за да могат да видят всички в България какво правим ние. Това е цял ден. Това е цял ден. Нашите съграждани да знаят. Ето тук ще ви покажа откъде минава опашката. Извинявайте. Това ще го видят. Да, сега ще дойдем. Ето да видите каква опашка има и че никой не е направил нищо, за да може хората да дойдат и да гласуват и да упражнят своето право на вод. Ето как в Барселона голяма част от нашите съграждани не са гласували заради липсващи декларации, чието наличие е задължение на държавата. Пети пример. Аз не спирам ви. Как комисията подписва празен протокол преди да е приключило гласуването? Пример от Шипка. Централната избирателна комисия за това, че сте подписали в 4,5 предварително протоколите празни. Да, какъв е проблем? Така да че ние всички членове трябва да разрешим. Празен протокол. В 4,5 през деня. Това го правим с цел да не се бавим. Не сигнала е, че... Какъв е проблема? После преброяването внасяме само данните. Това ли пише в методическите указания, че трябва в 4,5 да подпишете предварително празен протокол? Покажете ми къде пише в методическите указания по този въпрос. Казах ви защо го правим. Разговаря с тях. С цел да не се бавим, защото всички бързаме да тръгнем за това, потом да стане. И един подпис, от колко човека сте комисия? 9 човека. Колко време трябва на 9 човека да се подпишат под един протокол? Колко секунди... Вижте, работа е една с вас и за трети път тук. Проблемът не е до сега. Проблеми не сме имали. Вие сте нарушили изборния процес. Добре, съгласна съм на нарушила си. И по смисъла на изборния кодекс и като служебни лица вече носят отговорност по наказателния кодекс. Те си подават Трети път казвате, че сте председател. Да, трети път съм председател. Кажете ми протокола. Ето, това са още данни. Държа да видите, че тук няма нищо написано. Как да има в 4,5 написано в другите графи нещо? Дайте да видим подпис. Това е само общите данни и подписи. Колко часа подписахте протокола всичките? Не съм гледала час, госпожо. 4,5. Вие твърдите, че е 4,5. Аз час не съм гледала. Застъпника твърди. Видяхте как членовете на секционната комисия нарушават закона и въобще не им дреме. Шести пример, всички ние гражданите трябваше да постигнем избирателна активност от парламентарните избори 2014 година. Вижте защо е постигната тази избирателна активност през 2014 година и вижте защо е хубаво да има видеонаблюдение по време на избори. Това са изборите в България, така са били изборите и такива са. Седми пример, вижте няколко от имейлите, които получихме и които показват как продължават да изчезват избирателни секции в чужбина и как се нагласяват подписите.
от Маргарита Желязкова. Здравейте! СИК номер 32 64 00 273. Федерална република Германия. Град Магдебург. Не съществува в сайта с сканираните протоколи на ЦИК. В изборния ден имаше много хора, които дадоха своя глас. От Димитър Димитров. Здравейте! В резултатите, обявени от ЦИК, липсват сканирани протоколите на СИК номер 325 400 194, Съединени американски щати, Денвър, Колорадо. Липсват и за избора за президент и за референдума. Нарочно не пускам жалба до ЦИК, защото ще ги качат мълчишком. Здравейте! По малумното указание на ЦИК има контрола в протокола на СИК, според която точка 2 брой гласували трябва да е равна на точка 3 брой намерени пликове. Тоест, ако дори да са гласували, например, 500 души, но намерените пликове са 400, СИК задължително трябва да впише в точка 2 цифрата 400, за да им излезе глупавата контрола. Моля да остана анонимна, защото съм член на РИК и не искам да си навличам неприятности, но подкрепям референдума и много искам да е успешен. Осми пример, той е свързан с един глобален извод. Той също е плод на математически феномен. Според официално обявената от ЦИК информация, броят на гласувалите на референдума до момента е 3 милиона 487 хиляди 428. Също така, в официалния им сайт, при 100% обработени резултати на въпроса подкрепяте ли мажоритарният избор, се получават следните любопитни резултати. Подкрепяте ли мажоритарния избор? Има следните любопитни цифри. Да, 2 милиона 509 хиляди 340. Не, 560 хиляди 261. Без еднозначен отговор 330 хиляди 894. Недействителни 87 хиляди 763. А сега изведете калкулатори, може да смятате с мен. 2 милиона 509 хиляди 340 плюс 560 хиляди 261 плюс 330 хиляди 894 плюс 87 хиляди 763 е равно на 3 милиона 488 хиляди 258. Сега ми обяснете, уважаеми зрители, как така всички гласували сме 3 милиона 487 хиляди 428 човека, а на този въпрос сме гласували с 830 човека повече. Абе, цикаджи, като лъжете, поне се научете да смятате. Уважаеми зрители, в страната има 12 000 секции. Във всяка една да скрият и потурят и изхвърлят само по един глас и се получават 12 000 гласа по-малко, а имат наглостта да твърдат, че на референдума евентуално не му достигат 13 000 гласа. Уважаеми зрители, кажете ми честно, има ли такава държава?